Оправете се с мен за лягане. Сложих си кремчето. Ето го моят крем. Така, сега още един път ще го нанеса с тази прекрасна малка четица. Така, сега ще направим и процедурата. Само още малко е така. Пип, пип. Това е маска. Това е маската ми. Сега ще размажем и така. Мале. Това е моята процедура, но забравих лентата. Ето е моята лента. Всеки път се забравя. Когато си правим процедури, трябва да слагаме, знаете какво, ленти. Така малко ще направим процедурата хоп-хоп-хоп. Окей? Мале, този крем е хидратиращ. Тази процедура е мега яка. Тази четка сам така разнасяме. Тази четка е много хубава. И вече не знам с коя четка да довърша. Някаква стара, примерно. Ето тази е стара, примерно. И аз ще измия. Малко е така. Това е още по-хидратиращо. И аз го нанеса много този крем. Въпреки. Тази процедура е мега яка. Вие правите си процедури за училище. Аз ще си правя маска. И пишете в кой клас сте тръгнали. Така. Въобще, това е телевизията. Тя да гледа телевизия. Добре, сложихме тази прекрасна маска. Сега е реда я измием. Да. Е така малко ще така. Да, това вече е такато. Сега ще я измием. Добре. Сега направихме с процедурата му. Сега, когато си пипам... Валя, фърлите работа в туалетната. Кое бе? В туалетната, що? Не, в кофата на туалетната. Благодаря, дядо. Те не цапат, не бойся, те няма никога да стои. Това е само Риваново, дядо. Сега ще се върна хора. Сега ще се върна до... Начално туалетната. Не свърнено нещо. Синове с едни големи семейства. Моисей вече ги е видял, наплодили се, така да се каже, 400 години по-късно. Той в края на своя живот благославя всеки. Върнах се и маската почти е хидратираща, тя действа много. Сега като си барам ногтите, направо сещам колко ми са мазни. Направо... Така, сега ще сложим един специален ногти. Малко видя да слушам. Добре. Ще сложим едно нещо, дето се казва за ногти. Специално маха кожичките, аз имам кожички. Сега ще го покажа. Валя, лягаме. Чакай, лягаме. Ето това ми са за ногтите. Ето това са за маска и за коса. И това са за ногти. Са малко. Аз съм много кожички за това. Мале. Тези кожички как ми се появяват, не знам.
Махнахме твоешките и сложим и другата. Тъй като Йосиф тук представлява двамата свои сини и родовете. Малко ще ви шумя, знам. Изключително значително. И значението на Йосиф и на народа, който произхожда от Йосиф, Към на малко племената, ще. влизат от Йосиф, Уманясам завършва с малко. мисията на патриарха Йосиф. Но И не завършва с кетката ми малко ще ви трябва. Египет, където За Йосиф е бил влиятел. Ще кремчето. продължава да бъде Сега изключително още влиятелен, една когато процедура Константин на се върна до власт. лицето. Защото е Неговите много синове хубаво да си правиш процедура на станат лицето, за да може да нямаш най-големите пъпки. племена, най-многочислените племена с най-много територия, следователно Да. най-много икономика, най-много Отваряме политическо нашия влияние, най-много крем ресурси, бебе. най-голям фактор. Имате ли такъв крем бебе? Малко така. Добре, махаме кожичките. Сега е време за невелицето, за косичката. Махаме тази глупава лента и оставяме тук. Вижте каква бебичка ми къпи, мама. Където има плодородие, това плодородие веднага се превръща в икономически фактор, етнически фактор. Excuse me, Те са ето го моят фактор на добро спре тогава, от... когато има От... Не праскова, от ягодка. колкото и да е било безбожно Северното царство, никога не Малко забравяйте. тук ще пръскаме, Ни казват за Северното царство. За за да племената, може да ни е които излизат от отделна Йосиф, не косата. всички, но огромна част от народа на Северното Да, царство приятели. излиза от Йосиф, от Ефрем и от Манасе. За да може малко да е това с Перспективите, спрем. които имаме за Северното И царство, така, моето са гребенче. на юга, на малката църква, която се е разделила с голямата църква, което някога Моля, е косата ми една колко църква. хубава И, става. както ви казах в предходната лекция, Току-що си измих и зъбите. църквата на Бога винаги е имало разделение за добро и Сега малко ще го разделим малката така. църква, която държи сградата, казва, ние сме истинската църква, защото сградата е сграда, Бог ни е оставил. Малката църква казва, означава пък една Аз сграда, пък ние съвсем имаме забравих. хората без хора. Много благодаря за всички хора, дето ми пишете в коментарите много мили неща. Аз ви обичам също. Да, хора. И пишете кой ви е домашният любимец. Аз обичам много котки и кучета. Видите, имам и коте в някакво друго видео събота. Не събота, неделя ще направя това видео. Прекарайте се с мен до вечерта. Ще ви е много интересно, знам. Много сте любопитни. Да. Малко ме така да я разрешим тази хубава дълга косичка. А те живеят на север. Означава, че в ситуацията на разделение между Северно и Южно царство, Вижте ми косата колко подредена. Вижте ми колко е голяма хора. Гледате ли? и това, че Месията ще произлезе от Йосиф. Малко така. И малко така. Е така. Да. Хайде, Валя, макиното ки Тази е. коса е много голяма. Овдя, престани, моля те. Ай, аз трябва да ставам утре. Ти ставаш 4 часа. Ага. Аз там 6. Сега е време да си затворим костичката. Ето е моята ластичка. Сега ще затворим. Групи, малка и голяма. Групи, които са Божий народ, били са едно царство, сега са разделени и всеки мисли, че Малко ще се обърна там. а другите са. Знам хора, но... Да, това е положението. Хас ми ще сте. Затова от кой ще произлезе Месията? Айде, мамо, хас ми ще сте. Трета, че Месията ще произлезе от Юда. От голямата, Дюнер. която държи сградата. Които са малко. Отваряме косичката и така. Истинните, защото Бързо е така. Бог е при тях. Колко бързо Обитава при тях. Те в запазват този монопол на синджир. божественото. Ух, Са не, които принасят дарове на Бога. Те управляват така. храма и Затворихме си косичката. Ето така. Сион. Малко е така. Да ми удобно да си спинкам. Бога е мястото на обиталище. Да. Сега Който управлява есента идва, няма как да си сложа от моя любим. Мале. това, че Месия ще Любим. те говорят за Гот!
Сега ще се намажем малко кланец. Нали, там са хубави устните. Ето как изглежда. Когато се говори за народите, става въпрос за народите. Така. Така че на юг имаме подчертаване на идеята, че Месията ще произведе Красива ли съм? Валя! Да, ето дядо. Малко е така. Недома да се спинкам. сега в условия Сега е ред за в семейството, парфюмче. как едни спомени Ето го от моят парфюм. забвение, а други силно са подчертани. Ето И защо да се намирища днес малко. знаем почти и единствено само за това, че Ето моят Месията парфюм. от дома. Много е хубав. Ще ви кажа, Нова упаковчица е в 722 година преди Христа, когато И ми май това хора беше и чао, лека нощ. И пишете кой клас сте отдолу в коментарите. Чао!